Намираме се на Бачковския манастир и отиваме на екопътека Бачково. Subscribe and like. Subscribe and like. Защо решаваме да влезем в изоставена къща? Или това май хотел? Да, хотел... Това не е за... Ами не е много къща това. Да! Общак долу-горе така изглежда. Страхотен общак. Влезнахме в изоставена къща, уж е къща, за да се снимаме там. И сме тръгнали нагоре да търсим беседка, където да хапнем. Тя не е много, в смисъл, ако нали ходите към Бачково, малко по-нагоре от това, като тръгнете от самата църква нагоре, може би до тук в момента, където сме, да е 20 на минути, ама ние се спираме, бавим се, така че може за по-малко да го вземете. Гледката уникална, има си местенци, където са... има си сянка, има с като нещо като беседки, то по-скоро може да си направите барбекю там, в смисъл закрито е. Много е готино, заслужава се да отиде да се види. Ние просто се качваме сега малко по-нагоре, има някакъв като парк. И реално ще видим там какво има. Малко е суха. Пица от Лидъл. Поистина. Имаш не бейкрос, ми какво е това? Приключихме разходката, ходихме до Бачковския манастир, ходихме също така, бяхте видели кадри от заставена къща, бяхме влезли в един параклис, на който, интерес на истината, имаше това окото на илюминатите. Не знаем защо. И, на две места даже. На две места. И долу, които са иконите, не искам да бъда някакъв расист, но цветът им беше черен, а нагоре бяха си, нали, с бяла боя самите икони. Може да е имало пожар. Очакваме го, но... По-скоро може би няма да е пожара, защото имаше на място, което ако е било по-черно, имаше икони, които бяха също с бели. Не знам защо са избрали да направят някои от иконите черни, обаче по-странното е, че това екото на илюминати е много нависоко и се личи, че самото параклисче е доста старо и че това нещо е рисувано преди много време. И странното е, че това... Екстра! Да, не сме. И странното е, че това е на височина, където в смисъл няма да е отскоро, че са го направили преди бая време и са направили окото на илюминати, малко е съмнително. Последната спирка за днес е от един от автоматите на Speedy, за да си взема пратката от Shein. Тук виждате как се насочвам към магазинът на Била и влизам в зоната на автоматите, като съответно
се насочвам към грешния автомат, защото изобщо не забелязах, че от другата страна е автоматът на Speedy и в момента гледате как се опитвам да въведа кода на грешният автомат. Колко тъп трябва да е един човек, за да влезе в магазин, да види, че има два автомата и от двата автомата да избере грешния. И стоим и въвеждаме този код и не се получава, докато не видяхме, че има още един автомат на Speedy. Защото другия не беше на Speedy, за да си взема пратката. И ще разпреда какво има вътре. И ето я и цялата пратка от Shein. Само съм отворила така пакета, за да не го отварям пред вас, но преди да ви кажа какво има вътре, ще ви покажа какво си взех от Бачковския манастир, като няма как да не мина и без някакъв вид магнит. Където да ходя, просто обожавам да събирам магнити. Второто нещо, което се взех е от църквата, която е там. Ето тази монетка. Ще поставя снимки, тъй като е от двете страни. Тези, които колекционират такива монетки, ще ме разберат. Първото нещо, което е грабвам бански. Много се надявам да ми става този бански. Поръчах се го в чашка D, но си мисля, че ще ми е малък. Отгоре се връзва и отдолу е с необикновена закопчалка. Много се надявам бански да ми стане, защото по принцип имам много труден избор с намерена бански, който да ми става. Другото, което вадя, това е рокли. Напоследък съм се побъркала да си купувам рокли и тази материя супер много ми харесва. Ето така изглежда, синия на цвят. Ето така изглежда, прилепнала е по цялото. Ще слагам снимки ето тук, за да виждате как стоят нещата. За сега на пръв поглед доста ми харесва самата материя. Не от този найлон полиестер, който е. И се надявам доста често да я нося, защото съм че за ежедневието е супер тази рокля. Продължаваме към следващото. Следващото нещо, което съм си взела, е един гъщеризон, на който материята си има полиестерна на пръв поглед. Ето така изглежда, бял на точки. И което ме харесва тук е, че могат да му се връзват и да му се регулира през рамката. Другото нещо. Следващата поръчка са ето тези сандали. Поръчах си ги в 39. Надявам се да не са ми големи и да не се скъсат. За първи път се купувам обувки от Shein. На пръв поглед качеството изглежда добре. Ето какво представляват. Черни сандали, ето тук с панделка. И се надявам, тъй като на единия крак винаги ми се протрива отзад, надявам ето тук да не ми се протрива. Но за сега изглеждат леки и ще видим дали няма да се скъсат и колко време ще издържат. Другото, което вадя, това е, мисля, че е бански. Да, това е още един бански, като това вече е долнище на бански, като материята много ми харесва за сега на самия бански. И това ме харесва, че банския е тип прашка, тъй като другите много не ми харесват. Ако трябва да бъда честна, ми се слепва дупето от другите. И просто се надявам да не ми е голям и с висока талия самия бански. Другото, което вадя, е отново бански. Този път е червен. И то също е долнище на бански. Като отново е тип прашка отзад. Така че се видя кое ще го комбинирам. Дали ще е бялото с това червеното или с черното долнище. Другото, което вадя е... това са ключодържателите на Stitch. Ето това са двата ключодържателя на Stitch,
като нали Stitch и женското, което е розовото, забравя как се казва. Това е, защото гледахме филма на Stitch и нямаше как да не си поръчам нещо, което е на Stitch. Няма шанс. Другото, което хващам, това е за фитнес. За фитнес ли е това? Това се поръча. Да, гриповете са това. Това са гриповете. В момента ме гледате как съм толкова много объркана, че нямам идея как се слага това нещо, защото го виждам за първи път на живо. Това са грипове за фитнес, нали? Да. Нямам идея как се слага. Много лесно виж. Слагаш, това трябва да дойде долу. Това трябва да идва отдолу. Е така е. Е това представляването. С лепка е. Лепката минава тук. Слагаш се това на ръката. Само съм 100% сигурен. Да, захващаш го от тук. Не мисля, че той тук трябва обратно да е лепка. Да, може би обратното. Да. Окей, добре. Като цяло веднъж съм ги пробвал тези, но са много са удобни. Как трябва да стягаш се? Ето да, ето така. Ето така, това го стягаш колкото е възможно и си го лепиш тук. И това е за обратната. Ето това на обратната, само фащаш, виждате, само фащаш тук лоста и то си го държи само. Надявам се утре това да ми помогне, тъй като усещам, че самите лостове при мъжката тяга ги изпускам, защото са ми твърде тежки на ръцете. И ще видим утре дали работи и накрая трябва да се поръчам ръкавици, както всички други. Тази рокля е малко по-дълга и е отново по тялото и се надявам нея да мога да я нося на работа. Нещо си поръчах пръстен, например. И се надявам да съм си оцелила размера, тъй като при предната пратка си взех метърче, което се слага тук той като пръстен, значи измерва колко сантиметрите са самия пръст. И сега просто ще ми е интересно да ги сложа, да ви покажа дали съм ги оцелила. Го сложих наобратно. Така. Ето така изглеждат двата пръстена. Мисля, че даже трябва да ги разменя. Не знам дали са точно така, трябва да погледна самата картинка. Но супер много ми харесаха и на този, който е долу, има розово камъче. Аз трябва да не помня някои неща, които съм се поръчала. А това е просто обикновени чорапи от чин. Това не мисля, че е толкова интересно да го показвам. И това беше абсолютно всичко, което съм се поръчала от чин този път. И до тук вече ще приключвам влога. Мислех да е седмичен, обаче според мен вече стана прекалено дълъг. Затова ще го приключа днес и може би утре ще започна отново друг. Така че надявам се клипа да ви е харесал. И ако е така, харесайте го, коментирайте каквото поискате. И това беше от мен за днес за вас. И ще се видим в следващия клип, когато и да е той.